Ние бутнахме. Какво е това? Бутнахме току-що. Не знам. Чура! И виж, има и още един край да изкараме него. И аз не се казвам Румяна, така ми се казва профил, аз така съм го кръстил. Се казва Михаил Панев. Чакай, че аз грешно го правя, бе, Мишо. Че само на колата. Аз предишната кола къмто си изгубих тази кола, тя беше 20 лева, много скъпа. Изкарахме го почти. На клипа беше черно. Колата беше на клипа черна.